Здравей, YouTube! Аз съм, знаете кой съм? Аз съм Крисбек Геймър. И сега съм в гора. Мисията ми е да стигна напреде до едно поле. Дано да ви е харесал миналия ми клип Chicken Fight. Не знам дали е много як. Дайте лайкове, паласа, абонирайте се. Ето тук останало малко сняг. Добре, сняг е. Така, ето един път. Но сега ми е работата да налия вода. Каква хубава статуя. Пап, нещо. Така, ето тук мизерната вода. Там е чистата. Виждате. Сега трябва да беше. Момент. Така, напоих се и време е да отивам. Да се махам от тук, че понякога идват някакви нещастници. Сега съм в някаква местност. Няма да казвам къде ми е местоположението. Този път няма да се показвам. Вие сте ми видели вече. Идвам през зимата. Като гледате, вече няма сняг толкова много. И изчакайте. И... Така, съжалявам. Така. Сега напреде. Това е канализация. Мила горо. Опа. Бързо да отивам. Вау! Това сега ще го прескоча. И... Добре, успешно. Сега... Надявам се да не съм се изгубил. Уипи! Да погледнем тук. Виждате ли нещо? Не, нищо необичайно. Стори ми се шум. С Богом горо, светлина. Бързо. Съжалявам. Земята е малко хлъзгава. И YouTube. Надявам се моето приключение в тази гора да ви е харесало. И набел се съм. Това е моята каштурка. Възикам се, не е моя. И до скоро.